аз съм Десислава Стойнева, един от основателите на Тъблог. Тази година ставаме на 20. Точно преди 20 години аз и моят партньор Минко Мермерски поставихме началото на Тъблог. Аз се занимавах с финанси, счетоводство и външна търговия, а той с производство на изделия от метал и стъкло. В началото бяхме едни от първите, които започнаха да внасят и да произвеждат абразиви на основата на шкурка. По това време тази ниша не беше особено разработена. Явно е чакала нас. Положихме много усилия, страст и емоции и ни се получи. Може би, защото никога не сме го правили за пари. За нас Тъблог е не точно работа, ами по-скоро въодушевяващо, предизвикателно и най-вече удовлетворяващо занимание. Най-интересно и вълнуващо за мен е организирането на производство по поръчка за малък пазар, какъвто е българския, по европейски стандарти за качество. Понякога ни се налага да пренастройваме машините, за да произведем 3 ленти, широки 6 мм, но, за съжаление, най-малките поръчки отнемат относително най-много време и ресурси. За нас обаче всички клиенти са важни и третираме всички, независимо дали произвеждаме за тях 3 или 3000 ленти. Заедно сме партньори още от самото създаване на фирмата. Вървим ръка за ръка с тях и надграждаме услугите постепенно. Всяка новост, която се появява на пазара, е интересна за нас и затова ние следваме всички тенденции. Започнахме с мобилна телефония, още от създаването на фирмата. След това добавихме стационарни телефони, доставка на интернет услуги, GPS услуги, за да мога във всеки един момент да знам къде се намират нашите търговци, колко престояват и какво правят. Това е изключително улеснение за мен в организацията на търговската дейност. А напоследък добавихме и SAP Business One като облачна услуга. Един ден нашият акаунт менеджер в А1 ми се обади с молба за среща с негов колега, който иска да ми представи нова услуга, а именно SAP Business One като облачна услуга. Аз бях много изненадана и от друга страна доста заинтригувана, защото точно по това време се опитвах да намеря система за управление на бизнеса, която да е подходяща за нашата дейност. SAP ми звучеше като недостъпна система, подходяща за фирма с голяма корпоративна структура, но си казах какво толкова, нека да видим. Оказа се, че SAP е система, подходяща точно за бизнес като нашия. Изключително съм благодарна на колегите от А1 за безрезервната подкрепа, която ни оказаха при внедряване на системата в нашата фирма. Най-трудното е, както казват програмистите, да се вдигне системата. След това работата става лесна и най-важното за мен е, че имам достъп до данните от всякъде по света, по всяко време. За да се получи това обаче е необходимо консултантът да бъде опитен и компетентен. Точно затова ние избрахме А1 и не сгрешихме.